Квантовата физика подсказва, че смъртта може да не е край, казват физиците. В продължение на векове смъртта се е считала за окончателния край на живота, биологична сигурност. Но нововъзникващи теории, базирани на квантовата физика, предполагат, че смъртта може да е илюзия, формирана от нашето възприятие. В основата на тази идея стои принципът, че наблюдателят влияе върху реалността, променя начина, по който тя изглежда и самата й същност. Този принцип поставя под въпрос идеята за обективна реалност и предполага, че това, което преживяваме, включително смъртта, може да е конструкция на съзнанието ни. Нека се потопим по-дълбоко. Биоцентризмът е теория на Дър Робърт Ланца. Тя твърди, че животът и съзнанието са в центъра на Вселената. Според този възглед, пространството и времето не са фиксирани реалности, а инструменти, които съзнанието ни използва, за да тълкува света. Ако времето е просто конструкция, тогава смъртта, като събитие обвързано с времето, може изобщо да не съществува в обективния смисъл. Квантови теории, като интерпретацията на многото светове, също предполагат, че всички възможни реалности съществуват едновременно. Това означава, че смъртта в една вселена може да означава продължение на съществуването в друга. Макар и спекулативни, тези идеи предизвикват традиционното ни разбиране за съществуването и предлагат завладяваща перспектива, чрез която можем да изследваме живота и смъртта.